Давай с тази въпрос. Наред ли си? Какъв смисъл наред? Ако имаш предвид, че всичко ми е вред, ако не ми е вред. А дали съм нормален, не знам. А редовен ли си? Редовен? Да, до някъде. Но не може всички да сме редовни. Наред ли си? Аз съм наред. Тия деца гласували за Бойко Борисов не са. А редовен ли си? Надявам се, че съм редовен, ама кой знае. А ще помагаш ли на публиката? Ехо. Наред ли си? Наред съм. И какво по-точно ти е наред? Щом сме тук, иначе може да си направиш и да е колко сме наред. А редовна ли си? Редовно. В по-най-често си редовна? В изпълнението. Наред ли си? Наред съм вие. А редовен ли си? Редовен съм понякога. Питам. Какво ми е? Да знам, питам, наред ли си? Не бива. А редовен ли си? Много. Много редовен. Добре ли си? А редовна ли си? Абе! Сигурна ли си, че си редовна? Наред ли си? Аз ли? Да. Не. А редовна ли си? В смисъл? Щом като съм тук, значи не съм редовна.